Никога цвете не ми подари, с мен не танцува един път дори. Беше глупост за тебе да си нежен с мене. Беше се взел за ужасно велик. Плаках, прощавах, но се промених. А сега съжаляваш, на какво се надяваш? Къде беше ти? Никога нямаше време за мен. Някъде другаде, не и до мен. Просто те нямаше тук. Къде беше ти? Танца ми с теб го танцувах сама. Гледаш ли ме как танцувам?